Добро утро, приятели! Тръгнали сме за... За къде сме тръгнали? За къде сме тръгнали, компания? Тадж Махал! Тадж Махал начака! От Ню Делхи към Тадж Махал! Здравейте, приятели, намираме се пред Тадж Махал, всеки момент ще го посетим. Тук има магазинчета, има всякакъв транспорт, има и безплатни рикши, колета, камили, всичко има, което може от паркинга да ви закара до входа на Тадж Махал. Ние ще минем пеша по принцип, на връщане ще се качим на транспорт. Един от транспортите. Има и хотелчета. Приждат хората, делничен ден е в момента, сряда е деня. Събота и неделя съответно има повече хора. Вървим в колона. Това е 500 метра. Има навсякъде туалетни. Платени са, но сумите са малки. Има и охрана. Паметника на любовта. Тадж Махал. Има си заведения за хапване. Хапват си тези, които са гладни. То часа в момента е 1:30. Тък му стана горещо. Thank you. Тъч Махал във водна среда. Има си предлагане, десертчета. Ключодържателчета. Всяка вид сувенири. Шапки, магнитчета, очила. Всичко се предлага. Сарита, обувките. Безалкохолни. Тук най-много хора на безалкохолните, защото... Насочили сме се към паметника на любовта. Имаме си гид, който ни... Преведе изхода. Да, тук е така изхода. Давате едно жетонче, билетче и с него си го пазите, за да може да излезете. Ако минете 3 часа, се доплаща. Гида нашия е на английски, но има кой да ни привежда на български, нашите приятели от Индия. Има и на руски, има и други езици, не ги знам какви са всъщност. Така, вървим с нетърпение, очакваме да видим Тадж Махал. И така се насочваме към централния вход. Едни разкошни градини. Ага, тук се вижда част от Тадж Махал. Да.
много хора пак съответно. Тега вървим. Ало, едно разкошно дърво. For the Mughal people, they used to enter through this big one gate. Common people, they used to enter through the small gate. Right. Само привилегированите хора ще са влизали през тази главна, през този главен вход, а всички останали са влизали през малкият вход, който виждаме в дясно. Some black Arabic letters. You can see in white marble border. Можем да видим тази бялата част отстрани с арабски букви. These Arabic letters taken from the holy book of Muslims, Quran. Това са букви и написаното е взето от Корана. Стило или с нещо, а те са направени с черен оникс. Естествен камък, черен оникс. Така са изографисани. Оникс е моя камък. See the letter size. Твоя камък ли? Твоя камък, добре. Няма проблем. 22 domes represent. It took 22 years for its completion. Общо са 22, значи 11 от тази страна, малки купола, 11 от другата страна. Символизират, това са общо 22 купола, които символизират 22 години, през които е бил строен тази страна. So in detail, I will explain inside. В детайли ще ни обясни вътре. Precious, precious stones. Дизайна с цветята, който е точно над портата, е изцяло от камъни, скъпоценни и полускъпоценни камъни. Естествен цвят на камъни. So 16 different countries stones are there in Taj Mahal. Камъните в цялото построение на Taj Mahal са използвани и са внесени от 16 различни страни. А това, което постана казва, че оникса на арабските букви е от Белгия. If we see the Taj Mahal from the main gate, Taj Mahal looks like a wall painting because of symmetrical structure. And nothing behind of Taj Mahal, we can feel like that end of the world. Taj Mahal is there. Има предупреждение за маймунките, че нали, да стоите на страна, да не се закачате, да не гледате в очите, защото могат да ви наранят. Все пак са диви животни. Ао! Задава се гледката. И супер! Ао, много е красиво. Наистина. Направя като рисунка. Айде през главния вход да миним. Отзади е небето. Да. И така намираме се пред Тадж Махал. Наистина. Вау, Риан Дик! Изключителна красота. С много хубава градина. Направихме си някои снимки. Много готино. Сега сме на сянка, с малко трябва да взема слънцето, но няма как. Просто голям кръста наистина е, просто наживо е уникално. Който има възможност. 1300 рупии беше за нас с входа. Фотосесията е на Макс. Много хора. Сега ще слезем долу през градината, да отидем към самия вход на Taj Mahal. Let's go.
гида на Боби някъде сега ще разберем на къде. The total height of Taj Mahal is 73 meters. Общата височина на Taj Mahal е 73 метра. Including the metal-made pinnacle. Включително и най-връхната част, която е върху купола, купола по средата. Now, how tall the metal part? Just guess. In your eyes. How tall the metal part? Според вас, колко е висока най-високата част, металната част на най-големия купол? Колко метра? Аз 50 метър и надолу. Само металната част? Металната. Металната част е 3 метра. 3 метра, но тук не съм. He's saying 3 meters, 10 meters, 10 meters. 10 meters is correct. This meter е точно това. Wow, the winner. Има да ти тук. Just see the tourist on the Taj Mahal. Looking very small, maybe more than 5 feet long, then you can have idea. От тук като видиш колко малко изглежда туристите, които влизат да, в Taj Mahal, може да разбереш на какво става просто. Трябва да се колко е метър и 67. Те са като мравки. Те са като мравки, а това е толкова високо. Да, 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 много ориентира веднага си. Earlier it was made of 400 kg, thick gold plated. The British took away, melted down. Now this time... Страни от на външна, външно наклонени. Да. 2,5, 2.5 degree. Yes. 2,5 градуса ъгъл. Да, да, лично. Една страна. In case any earthquake, they will fall outside, not on the Taj Mahal. Дизайна, дизайна. Ако има земетресение, така е направено като дизайна. Да падне навънка, а не на сградата. Да, да, да. Right side guest house. Left side we see mosque. The Muslim prayer place. Okay. So, сградата, която е в дясно, е сграда за гости, място за гости. В ляво от Taj Mahal има джамия, място за молитви. The mosque and guest house both are similar. Mughals, they believed in symmetry. В дясно и в ляво, както и къщата за гости, така и джамията са много близки като архитектура една от друга, защото муглите са вярвали в симетрия. Искали се всичко да бъде симетрично. Вървим към Taj Mahal. Я да видим. Много красива градинка. От всички страни изглежда по един същ начин, откъдето да го погледнете. Това, което каза Гида, не записвам всичко, което казваш, защото е дълго. Чанава! Много е красиво. Топличко е, вървим си с гида. Съдвери. Жега. Жега голяма. Шапка е задължителна. Вода същата работа. Ще е на площадка за снимане. О, водата е качеста. Това ми идва да скоча. Колко е горещо.
за какво ще се снимаме. Много хора, много хора, много. Някакви са по сянката. Ние още сме на слънцето. Отиваме към самия Тадж Махал. Ще взим вътре. Отблизко става още по-агресивна работа. Много е голям. Много е голям. Пак ще минаваме проверка. Големи проверки падат, няма как. Правили ни точно за порции, да. Now you can count 22 small rooms. 11 front side, from below we can see behind room. Тук можеш да видиш малките куполи, че са 22, 11 от... This fountain line leads the metal made pinnacle. A queen grave, also in this center line. Това е точно центъра на Тадж Махал, където е погребана и кралицата, и тя също е точно в този център, и купола горе, и купола в центъра, да, да, да. Тадж Махал handmade, but no mistake. You can stand here, ma'am, please. Please, the Тадж Махал. Тадж Махал е построена ръчно, но няма никаква грешка. Look at this, this is center point, yes. Straight, just see the left side. Can you see the white dome, big one dome? Yeah. How much part you can see? Half. Then you can see. Мога да видя половината от тук и половината от тук от големите куполи на и могли ли така наречените. Се искали така да положат останали и да пролезе, така че да не бъде притеснявана по никакъв повод и никой да не я вижда, да не вижда тялото. Затова сме направили реално Seven, ma'am. Hello. Go. От другата страна. От Тадж Махал към входа е един поглед. Реката е пресъхнала. Black from Belgium. Black from Belgium. Черния оникс е от Белгия, а тигровото око червение е от Шри-Ланка. Камъка отвътре на покрива е изделан на ръка като диамант. Както диамант си видят, да може да дава блясък. Река Ямуна. Мисля, че беше... Как би да се попресекнала, но ние е толкова и сега. Black Taj Mahal, but his son arrested him.
основата на черния Тадж Махал, където е искал да купи, обаче не е успял, защото е бил арестуван. Точно в ляво се вижда къде е Агра Форт, крепостта, откъдето е бил арестуван, и там от прозореца на клетката се е гледал Тадж Махал за 8 години, да. From the jail window, we could see this beautiful Taj Mahal. Ей, там в ляво, където е бил и оттам е гледал от тук. Оттам е гледал от тук от кинията си. Това се видило. Now looking beautiful. We can imagine how it looks for an idiot. И така, приятели, това е от мен от Тадж Махал. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и сложите един лайк.